Олег Миланов, АИР. Влизам чист АИР на бита. Прах не оставам, брат, това е ритъма. Салон, офис, дом, всичко блести. Чеквай прозорците вън, вътре лъщи. Абонаментно или еднократно. Чистим така, че става ти приятно. Спрей в ръка, парцал на ритъм. Разотията бяга, няма такъв хит, брат. АИР, в Добрич сме царе. Всеки ъгъл свети, все едно е нова шосе. Безплатен оглед, решение без стрес. Позвани на 089, направи си с погрец. Покрай нас нямаме так, тук сме професия. Мислиш, че е магия, не брат, това е стратегия. Сметла, ръкавици, всеки петънце тръпери. Чистим като нинджа, няма кой да ни измери. От Добрич до Варна, римите са брутални, но услугите ни още по-реални. Ти звъниш, ние действаме бързо. АИР, правим мръсното мъртво. АИР, в Добрич сме царе. Всеки ъгъл свети, все едно в шосе. Безплатен оглед, решение без стрес. Позвани на 089, направи си прогрес. Абонаментно или еднократно. Чистим така, че ти става приятно. От фирма АИР и Денис за терасата стъклата, самата тераса. Много старателно и добре свършена работа от него и екипа му, за което ние много благодарим.